Прехвърлих се при майка ми преди 2 месеца и от тогава мечтая единствено да избягам в най-отдалечения джгъл на света. Тя загуби апартамента си, докато беше студентка без никакъв доход, затова реших да я спася от тази криза с цялото си сърце. Намерих стая за $400 месечно с всичко включено в цената, което е много по-евтино от тук и изглеждаше като решение на всички проблеми. Но споделянето на малкото и легло всяка вечер ме дахава до смърт и вече не мога да понеса тази близост нито още една секунда. Всички мои вещи са затворени в тъмен склад, а кухнята е пълна догоре с нейните кутии, без никакво място за моя храна или дори чаша вода. Ям само сухи спагети директно от опаковката, защото няма къде да сложа нищо друго или студено питие в този хаос. Когато я попитам кога ще имам собствена стая и малко лично пространство, тя се разпалва мигновено и започва грозна кавга с високи гласове. Твърди, че я притеснявам със своите нужди и не ме интересува как се чувства в тези моменти на пълна изтощеност. Искрено искам да ни мине добре и да преодолеем трудностите заедно, но тази ситуация става непоносима всеки ден с нарастваща тежест върху нервите ми. Чувствам как стените се свиват около мен, а въздухът става все по-рядък в този малък затворен свят. Греша ли? Ако си тръгна веднага, само за малко чист въздух и спокойствие. Може би трябва да напусна преди да изгубя разума си или връзката с нея завинаги. Всеки ден е битка за оцеляване в този тесен простор, където няма място дори за една дихание свободно. Искам да я обичам и да бъда добър син, но тялото ми отказва да функционира нормално под такъв натиск. Може би трябва да намеря временно убежище при приятел или в хотел само за няколко дни, докато не се успокоим малко повече. Но страхът от нейната реакция ме парализира и ме кара да мисля дали изобщо имам право да поискам нещо свое. Животът ми е спрял напълно и чакам някакво чудо или решение, което няма да дойде скоро. Трябва да взема решение веднага, преди всичко да се разпадне окончателно в този ад от липса на пространство и разбиране между нас двамата.